сме наказани заради сцепките и заради приоритетите на други, на някои хора, които пак са локомотивци, за съжаление. Най-лошото и така, най-скръбното е, вие знаете, че аз съм човек, който може да се оправи с тях, но не искам да дигам ръка срещу локомотивци. Просто ние трябва да сме едно семейство и трябва да се обединиме заедно. Не искам да говоря дълго, не искам да говоря прекалено много неща. Знаете, че винаги съм говорил чрез делата си за това въпрос. За целта съм поканил тук един икономист от маркетинга, който участва в английски отбори и съм му възложил план как така Локомотив да няма нужда от нито един колко в бъдеще и да няма нужда от нито един човек, който да дава. Това го изискват и бъдещето, и правилата на УЕФА и тези неща, че всеки отбор трябва да бъде в голяма степен да се самофинансира. Ще ви изложим план, който ще бъде широко след това и медийно оповестен и така нататък. Има преговори с фирми, които сега няма да ви ги казваме, за да не се получат спекулации и така нататък. Но просто моята цел е, имам и морален ангажимент и така чувство, въпреки че тези хора, към които имам морални ангажимент, не са между живите, да закарам този отбор и когато дойдох, да го закарам там, където му е мястото, да бъде винаги между първите и да може той да бъде и много след мен. За целта тук сме направили един план, който ще има нужда от всеки един от вас да бъде така, как е думата, да бъде подкрепен. Нали? Говориме изключително само с желание и с работа. Нищо друго, не става дума за нещо друго. И пак ви казвам, аз така нямам много такова, но така и приятелски приятел. Но това, което ще ви покажат те, е това, което аз мисля за бъдещето на Локомотив. Дали ще успея да го направя, имам нужда от вашата подкрепа, за да може Локомотив да е автономен и да няма нужда от никакви президенти. Okay, let me... Hello to everybody. Здравейте на всички. I come after invitation of Mr. Kokodinov. Тук съм, понеже Кокодинов ме е поканил. My experience is 25 years in England and 3 years in China. Имам много опит. В Англия съм живял 35 години, в Чайна също 3 години. And my first question to answer to Mr. Kokodinov when he invited me and he said to me, I want you be my economist and I won't be for you the client. And I say, no, you are not my client. Lokomotiv must be my client. I say that when start conversation with Mr. Dinov and one of my partners say that, okay, Mr. Dinov is our new client. Един от вашите партньори е попитал господин Динев дали ще ви е новия клиент. I say no. Аз казах не. Client is Lokomotiv because client is not person. Here we're talking about one club. Клиент може да ми бъде Локомотив, но не е един човек, в случая Кокодинов. I see many things, I hear many things. Виждам много неща и чувам много неща. I try to understand the philosophy for some things here. Опитвам се да разбера философията за някои неща. Some people say to me, някои хора ми казаха на мене, make your holidays and go back. Направи си почивката и се прибирай обратно. But was very big surprise for me that беше за мен много голяма изненада. Mr. Dinov tried to press me very, very much to stay and try to help. Господин Динев се опитам всякакъв начин да ме накара да остана, за да мога да помогна.
Now, around the world, around the football world, По света, футбола, there is not any team, according to the new philosophy of UEFA, няма отбор, според новата философия на УЕФА, to wait and да help чака one person and not the club himself. да чака само на един човек, а не самия клуб да помага. Financial fair play of UEFA. Need clubs from now on to have the income alone and not from 1-2 persons. Трябва един клуб да може да има не само един човек да му помага, а той to help himself. To help himself. Самия клуб да помага, а не само да се чака на един човек.